Кажи си тайната, котка. На тия кретени горе хич, ама хич не им дреме за тебе и за това, което окупираш. Съответно, има само един начин да ги свалиш. С революция! Не, Фифо, нали точно тях се опитваш да свалиш? Тези ли бяха? Да, Фифо, и за да влезеш в парламента и ти трябва да си такъв, независимо какъв цвят си се боядисал. Но аз съм цветен! Толкова си цветен, че мога да те пребият на някой парад по погрешка. Та единственият начин да ги свалиш е да спре да ти пука за тях. Как така? Някой от тия плаща ли ти заплатата? Те ли решават какво ще правиш и как ще живееш? Аз нямам заплата, храня се от лайкове. Затова си станал толкова клющав. Както и да е, просто спри да им обръщаш внимание и сам си оправи живота. Как да си оправя живота с тези сметки, разбити пътища и кръглите идиоти, които крадат докато ни гледат в очите? Имаш мислене на паразит от комунизма, Фифо. Котка, в момента се опитваш да ме направиш аполитичен. Котка, ти си купен парцал! Уволниха ме. Значи се присъедини към редиците на неоправданите. Не, защото ще ви държат тук, докато сами не се махнете или не съберат достатъчно пари, за да изкарат още един мандат в опозиция. Толкова си цинична. Напротив, реалист съм. Айде да се махаме сега. Къде ще ходим? Предлагам да се качим на автостоп. На море ли отиваме? Дали на море? Дали на някоя витрина на улицата на червените фенери в Амстердам? Знае само съдбата. Много бързо ни качиха. Миналата седмица завързах връзки на магистралата.